Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Юлиан Попов търси коментар за представянето на Мик Шумахер във Формула 1. Денис Тодоров пък пита дали ще видим Мик Шумахер и Шварцман в Алфа Ромео, в Хас. По какъв начин изобщо ще се развие кариерата на тези млади и очевидно изключително талантливи пилоти. Започвам, разбира се, с Мик Шумахер. Направи много силно впечатление тази година в Формула 2. Сезона все още не е завършил, ще завърши с две последни състезания в Бахрейн. Води с 22 точки, реално пред Кала Милот, който е също пилот от школата на Ферари, много силно представя се състезател. И реално добрата новина за всички тези млади пилоти е, че ще получат своя шанс да участват в тренировките на екипите от Формула 1 още тази година. Дали на Нюрбургринг, на така следващата надпревара в Формула 1, Мик Шумахер и Лот ще бъдат в кокпитите на Алфа Ромео и на Хаас. Съответно, Мик ще замени Джовинаци в петък сутринта, а Лот ще замени Гружан в Хаас също в петък сутринта. А Шварцман ще бъде в първата тренировка в Абу Даби, в финала на шампионата, като мисля, че сега не е 100% сигурно кой пилот ще замени в тези много важни за всяко едно момче от Формула 2 90 минути. Така че те вече виждат пътя си към Формула 1. Специално за представянето на Мик Шумахер, аз мисля, че по време на едно от състезанията тази година в телевизията го коментирахме, че направи силно впечатление с победата си на Монца, силно впечатление с победата в Русия, но най-вече с постоянството, с много по, как да кажа, прецизния начин, по който подготви уикендите си, представя се, трупа точки, 22 точки не са никак малък аванс преди финалната част на първенството и нормално в крайна сметка той израсна на трупа опит миналата година в Формула 2. Съвсем не беше така ярко представянето му. Сезона също не започна по блестящ начин. Даже спомням си как Матия Биното каза, той трябва да покаже повече, нали, за да очаква място от нас в близко бъдеще в Формула 1. Но особено пък на фона на представянето на Джовинаци и на представянето на Хаас, и двата отбора пряко свързани с Ферари, си мисля, че шансовете на тези млади състезатели се увеличават, защото Джовинаци категорично не е на нивото, на което се очакваше да бъде, прави твърде много грешки, продължава да прави грешки, въпреки че вече не е новобранец в Формула 1. Пилотите на Хаас, пък от друга страна, Гружан и Магнусен, сякаш дадоха всичко, на което са способни през последните години. Не случайно Гюнтер Штайнер обясни неведнъж вече, че отбора разглежда кандидатурите за техните места на много пилоти, на над 10 души. И между тези всъщност възможности за ангажиране на нови състезатели са и тези млади момчета. Да видим как ще свърши сезона. Ясно е, че зад Мик Шумахер и около Мик Шумахер стои много сериозна група от хора, че той има страхотна подкрепа и че резултатите му естествено са следствие на всичко това, но са следствие и на едно много по-добро, по-забележително представяне. Мисля, че особено след Русия, така коментарите бяха много ласкави за целия уикенд, за начина по който той го проведе. И с тази фамилия, разбира се, че има много, много широко отворени врати за него. Следваща стъпка вече и така следваща част от живота му ще бъде обаче сблъсъка с това, че натиска върху него ще е много по-голям. Като си спомним за това какво споделяха пилоти като Вилньов, като Хил, особено Дейман Хил, споделяла и с мен включително много така тъжни и тежки моменти от издигането си, от развитието си като пилот, само защото се казва Хил. Благодаря за въпросите, те са повече от един, ще бъдем отново заедно скоро.